Здравейте! Редовно ми се оплакват познати и приятели, че са им откраднали акаунтите във Фейсбук. И ежедневно получавам писма, фишинг атаки му се вика. Писма, в които някой се представя за администратор, някой се представя за някой друг и иска важни неща. Ето получавам писмо от някой си Казилио Пиер Луиджи, няма значение кой. Здравей, администратор. Значи първо ще се обърни, който ако е някакъв от екипа на сайта, ще знае името ми, няма да се обръща така към мен. Веднага светва лампа. И почвам да чета. Аз съм член на екипа за поддръжка Мета. Информираме ви, че акаунта ще бъде деактивиран, защото някой го е докладвал и трябва да си поправите нещата, ако смятате, че е грешно докладването. И трябвало да цъкна тук. Значи, видали цъкни тук и загубвам интерес. Но реших да ви покажа как става. Как крадат акаунти. Така като цъкнем тук, се отваря. Значи първо страницата няма нищо общо с Фейсбук. И това е страницата. А тук като Фейсбук е някаква директория отзад. Всеки може да си го напише. Във всяка страница може да се напише, че има раздел Фейсбук. Така като се цъкне там и се отваря тая страница нарисувана като истински Фейсбук, само че си е картинка. Надписа откраднат. Копчетата. И тук свети нот, че страницата не е сигурна. Трябва да се внимава с нея. Има удивителен. И наистина трябва да внимаваме. Няма нищо общо тази страница с Фейсбук. И тук искам да се напишем телефонния номер и да се напишем паролата за Фейсбук. И от тук вече ние пращаме на собственика на тази страница паролата за Фейсбук и потребителското име. Разбира се, че не откраднат акаунта. Хващайте на такива фишинг кукички, рибарски кукички.